Здравейте, добре дошли в YouTube канала на Автомивка Energy. В това видео ще ви покажем как да си предпазите боята на колата от насекоми, катран, сол и химикали. Понеже някой път, особено след като пътуваме надълго, на дълъг път, се случва да ни се залепят много насекоми по колата. Това най-вече се случва лятото. И когато ги напече слънцето, понеже насекомите имат киселина в тях и разяжда боята. И това, когато се залепат много тези насекоми, ги е нафеко слънцето, е трудно да се измие с нормален препарат. Затова на Автомивка Energy добавихме специална програма, която се казва Мухи и джанти. Тя е направена специално да махне мръсотията по джантите и залепналите насекоми. Това е... Какво е това? Това е по-концентриран препарат. Лятото е много хубаво да се използва този препарат. Той се използва в началото. Още преди да сте нанесли с какъвто и да е препарат, първо нанасите с него, където има насекоми, примерно по огледалата, по капака, отпреде по номера, по предното стъкло, където се налепени насекоми, нанасите навсякъде с този препарат и се махат изключително лесно. Зимата също е много добре да се използва този препарат. Сега ще го обясня, що. Да, ясно, че зимата няма насекоми, това всеки го знае, но когато има сняг, има сол, препарати, химикали, които остават по джантите или по долната част на колата, по праговете. Когато нанесете с този препарат, той маха където се наслоили сол, препарати, мръсотия по джантите, които пак е трудно да се махнат с нормален препарат. Ако ги оставите зимата, солта, химикалите да останат по колата няколко дена, колата почва да корозира и самата боя се уврежда по този начин. Ето, елата сега с мен, ще покажа моята кола. Аз в момента си идвам от дълъг път, да видите колко насекоми има по нея. В момента се запекли и трябва да ги махна възможно най-скоро, ако искам да си държам колата чиста. Така че, елате с мен сега да ви покажа. Виждат ли са от виждат се, чакай. Да, виждат се. Добре. Айде, ясно. Елате сега да ви покажа. Чакай. Елате сега да ви покажа как са налепили насекомите. Ето тук може да видим по боята, тук по номера, по стъклото. И буквално това не може да се махне само с пяна. И затова чувахме много пакване от нашите клиенти, нали, че остават насекомите. Просто затова сложихме този препарат, който е по-концентриран и е специално фокусиран върху това да премахне насекомите. Така че първо трябва да започнете с него, да наръсте където са насекомите и след това цялата кола я нанасите с активна пяна или с безконтактно, което предпочитате. Това, а зимата първо минавате джантите и праговете на колата с този препарат, след това нанасяте с активна пяна. Сега ще ви покажа как работи в действие самия препарат. Сега ви покажа. Това е предплатена карта на Автомивка Energy. С нея може да използвате абсолютно всички програми на автомивката, включително и пръвоснокачките. Тя е на специална промоция. Зареждаме с кредит от 30 лева, а я взимате на цена от 25 лева. Тоест получавате едно безплатно мнение, ако си вземете предплатена карта. Ето е програмата, Мухи и джанти. Тя е от червения маркуч, ето е и там. Ето сега ви ще покажа с картата. В случая на мен са останали 6 лева и сега пускам си програмата Мухи и джанти и ще нанеса само там, където са мухите и насекомите. Ела да снимаш с мен. Ето, този препарат да вземе с тръгва. Ела. Както може да видите, налагането е по-ниско, защото препаратът е по-концентриран. Слагаме по стъклата
Ще наръсвам джантите. И вече като съм готов, идвам тук и си натискам стопа. Ето, препарата спира и го прибирам. Сега ще наръса колата с активна пяна, после ще мина с водоструйка, ще им сложа вакса и след това, след ваксата, ще я мина цялата с осмозна вода. Какво е осмозната вода? Това е, може би, от една от любимите ни програми на Energy и много хеми сме ги чували. Това е специална вода, която минава през осмозна филтрация и оттам, когато колата изсъхне, няма да остане на кап. Няма да има петна. Това е специална вода, която се махат всички молекули и остава само молекулата на водата. Махат се всички варовици, бактерии, и остава само молекулата на водата. Като изсъхне, няма никакви капки засъхнали по колата. Ето сега сме се активна пяна. Да се махне ли? Сега вече след като сме нанесли колата с активната пяна, оставаме 30-40 секунди малко да се отече пяната в колата, да капе малко на растията и минаваме към водоструйка 150 бара. Ела само за момент да покажеш на хората. Ето, както виждате на таблото, имаме водоструйка 150 бара, имаме и водоструйка 120 бара. Това сме го направили, понеже има много жени, които си идват при нас да си мият колите на самообслужване и водоструйката от 150 бара, това е изключително силно налягане, затова сме направили по-леко налягане за жените, да могат да се възползват те от нашите услуги, без да ги дърпа водоструйката. Така че, дами, заповядайте на Автомивка Energy, помислили сме за вас, съм сигурен, че ще сте много доволни. Сега, аз понеже съм силен и не ме бърка, спускам водоструйка 150 бара. Пускам полираща васка. След като съм нанесъл ваксата, преминаваме към последната програма финално изплакване без петна. Това е водата с обратна осмоза, за която ви говорих. Ето, вижте го. Финално изплакване без петна. Ето, това е последната програма, не случайно написано финално изплакване. Ето, с осмозата и минаваме навсякъде. Сме готови с измиване. Ето, виждате, буквално за 5 минути махнах насекомите, минах с активна пяна, водоструйка, вакса и с осмоза. Ето сега дори няма да я подсушавам, директно паля и се заминавам, защото ми се налага да подсушавам колата, защото съм сигурен, че няма да остане на капки. И това ми спестява супер много време. Буквално за 5 минути дойдох и си умих колата. Елате на Автомивка Energy, намираме се на улица 8-ска 16Б. И изпробвайте препарата за насекомни джанти. Сигурен съм, че ще останете много доволни. Благодаря ви, че гледахте видеото.
гледайте и предишното видео, то ще излезе някъде тук, в което ви обяснявам как да си измиете колата за 5 лева.